Благодаря ви. Благодаря ви за любезните думи. Дами и господа, трябва да започнем. Много съм развълнуван за пътешествието, в което вие и аз се впускаме. Това е едно невероятно пътуване. Трябва да ви кажа, че се чувствам смирен, за да се замисля, че вие и аз трябва заедно да тръгнем на това пътешествие. Една от любимите ми истории се разказва от Томас Гилеспи от Принцетонския университет. Това е историята за един ученик, който седял до бюрото си, пишейки своята домашна работа. Тъй като се нуждал от подходящ увод, той отишъл при майка си, която шетала из кухнята, приготвяйки вечерята. Без никакво предупреждение момчето питало: „Мамо, как съм се родил?“ Майката очаквала подобен въпрос за човешкото размножаване, но точно в този момент не била готова да обсъжда с сина си птичките и тревичките. Затова майката го отпратила с изтърканата фраза. Щъркелът е донесъл. „Благодаря ти, мамо“, момчето кимнало с глава и тръгнало към дневната, където плетяла баба му. „Бабо, как се е родила майка ми?“ Бабата е от викторианската епоха. Затова тя казало: „Майка ти и я донесе щъркелът“. „Бабо“, настоявало момчето, „как си се родила ти?“ „О, щъркелът ми е донесъл и мен“, бил равният и спокоен отговор. Момчето благодарило и се започнало с домашната си работа с думите: „В нашето семейство от 3 поколения насам не е имало нормално раждане“. Разбирате ли, те вече знаят това. Знаете ли, приятели, на тази планета не е имало нормално раждане от 3 поколения насам. Нещо се случва с човешката цивилизация през последните часове на това хилядолетие. И честно казано, никой не е абсолютно сигурен какво става. Попитайте който и да било здравомислещ човек на Земята. И аз държа, че почти единодушно ще чуете зловещото им наблюдение, че живеем в най-важния част от човешката история. Това е Това е най-важният, най-критичен част от човешката история. Нямало е нормално раждане на нашата планета от поколение насам. В екологичен, в икономически, в политически, в морален, в социален, в духовен план. Както и да го погледнете, на прага на новото хилядолетие ние като човешка раса сме изправени пред едно невероятно предизвикателство. Какво става? Започваме да се чудим. Дали изобщо по нещо се различаваме от Титаник? Плаващи безумно под звездното полунощно небе, празнувайки под звуците на оркестъра, на палубата, а в същото време, без да си даваме сметка, тихо, крадешком към нас се приближава унищожението ни. Събуди се, плането Земя. Титаник, ние ли сме следващите? Защото на онзи вояж през 1912 година трагедията се е случила само час преди полунощ безоблачното, обсипано със звезди небе. Било неделя вечер, дори не полъхвал вятър. Така че студеното тъмно море е било напълно спокойно, като огромно огледало, отразяващо звездното небе. Никаква луна. През онази съдбоносна нощ на 14 април 12 година на борда на Титаник имало 2235 души. И тъй докато на палубата в първа класа оркестърът свирел и докато нощната смяна се разхождала по капитанския мостик, най-голямата морска трагедия бавно, тихомълком ги очаквала в ледено-студените среднощни води на Северния Атлантик. Те се движили по нощното море с приблизително 22 възела в час, когато оцелелите си спомнят, че са почувствали леко потръпване, разклатило за кратко 300-метровия кораб. Но всичко приключило толкова бързо, че никой не му обърнал внимание. С изключение на намиращите се на мостика, те моментално разбрали, натъкнали са се на айсберг, носещ се по неосветения им път. Онова, което в този момент не са можели да знаят е, че избягвайки челния удар с айсберга, те са се обрекли на много по-лоша участ. Тъй като 3/4 от айсберга се намирали под водата, Титаник закачил подводната му част с десния си борт. Според едно изчисление,
Това докосване било достатъчно, за да може ледът да пробие корпуса, създавайки един малък отвор. Само половин сантиметър широк, но дълъг 100 метра. Като титанична отварачка на консерви, айсбергът прорязал металния корпус. Вредата било точно толкова голяма, че и 6 водоустойчиви отделения започнали да се пълнят с морска вода. Дори самият Бог не може да го потопи, самодоволно са се хвалили преди пътуването. Толкова научно бил конструиран този огромен пътнически лайнер. Имал 16 водоустойчиви отделения в гигантския метален корпус. Строителите изчислили, че дори 4 от тези отделения от тях да излязат от строя, пак щях да плува нормално. Но през онази звездна нощ 6 от тях излезли от строя. Както отбелязва един изследовател с почти математична точност, непотопяемият кораб получил смъртоносна рана. До 2 часа Титаник потънал. Ето какво казва капитан Лайтолър, един от оцелелите. Когато пътувайки в тъмнината, разпознах обкръжаващата ми действителност. Бяхме вече на 50 ярда от кораба. На борда на Титаник лампите все още светиха и той представляваше една разкошна гледка. Изправен черен и масивен срещу обсипаното със звезди небе, милиарди светлинки все още пробляскваха през илюминаторите от онази част на палубата, която беше над водата. Предната част до втория комин по това време бе напълно потопена под водата, докато всички гледахме тази ужасяваща и благоговейна картина. Изведнъж всички светлини угаснаха и огромният съд потъна в тъмнина. През следващия миг огромните му бойлери напуснаха местата си с зловещ шум, се затъркаляха надолу, помитайки всичко надолу. Сега корабът се насклони на едната страна, кормилото и витлата се показаха над водата, докато най-после корабът застана в абсолютно перпендикулярно положение. То остана в тази удивителна поза половин минута. След това с впечатляващо величие и нарастваща скорост, тихо се гмурна за последен път, сякаш за да търси последното си место за почивка в неизмеримите дълбочини на Атлантика. Почти като въздишка, всички около мен на преобърнатата лодка прошепнаха двете думи. Той потъна. За щастие, последната сцена бе обгърната в тъмнина. Там 1522 души намерили смъртта си. Оцелели са само 713. И тази година целият свят се редеше на дълги опашки, за да съживи трагичната им история. Защо? Имам чувството, че ние като човешка раса се редим да гледаме този филм не само заради любовната история на Кейт Уинслоу и Леонардо Ди Каприо. Възможно ли е у мнозина от нас дълбоко, подсъзнателно да съществува чувството, че тази трагедия в началото на века е една предупредителна притча, едно предупредително предназнаменование за нашата трагедия, висяща като дамоклев меч над планетата ни в навечерието на следващия хилядолетие. И това, докато оркестърът свири по време на нашото парти. Известният еврейски писател Авраам Хешел пише: във въздуха витае усещането за нещо съдбоносно, но хората невъзмутимо продължават да си живеят, без да им пука от нищо. Вие може би си казвате, това не е ли твърде драстично? А така ли е? В края на август бях в книжарницата и видях едно ново заглавие, което веднага привлече погледа ми. Ето това е книгата. Бъдещето е ясно обозримо. Книгата е писана от Юджин Линдън, журналист в списанието Time и вестник Ню Йорк Таймс. Под заглавието е 9 белега за настъпващата нестабилност. На 282 страници Линдън педантично излага твърдението си, защо нашата планета е на прага на неизбежната глобална нестабилност. Ще ги разгледам набързо. Първо, колапсът на интегрираната глобална икономика. Не е необходимо да бъдете бизнесмен, за да разберете това. Току-що получих новия брой на списание Newsweek. И заглавната статия е крахът на 99-та. Това ли е, което ни очаква? Второ, масовата безпрецедентна миграция от бедните селски райони към огромните градове.
3. Не само урбанистична, но и национална и глобална пренаселеност, благодарение на огромния естествен прираст. 4. Разширяващата се пропаст между бедни и богати. 5. Зловещото глобално затопляне и покачване на морското равнище. 6. Разширяващия се срив на биоекосистемите. 7. Нарастващия недостиг на храна и питейна вода. 8. Възраждащото се разпространение на заразните болести. И 9. Разрастването на радикалния десен фундаментализъм във всички световни религии. Не е необходимо да сте свръхинтелигентни, за да разберете, че изводът му е верен. Днес стремглаво сме се устремили към глобална нестабилност. Знаете ли? Знам, че е така. Спомните ли си Жак Кусто, великият френски учен и океанограф, известният подводен изследовател, заснел всички онези спиращи дъха филми за подводния свят? Жак Кусто, когото обичат и се възхищават и деца, и възрастни по целия свят, признати в научните кръгове. Умря на 87 години. Няколко дни по-късно, след смъртта му, бяха публикувани мемуарите му. Във вестниците пише, че мемуарите на Кусто предричат скорошно заличаване на човешката раса. Докато пише от 425-те страници на своята биография, френското иззаглавие е човекът, октоподът и орхидеята. Тя е отпечатана във Франция няколко дни след смъртта му. Точно тогава светът откри мрачния песимизъм и тревога, нехарактерни за този общителен и обичан изследовател. Искам да ви прочета. Посмъртно отпечатаните му думи звучат като зловещо предупреждение. Пътят към бъдещето ни води към задънена улица. Просто рикошираме от алтернативите, предлагани ни от съдбата. Демографски взрив, който ще ускори социалния хаос и ще разпространи смъртта, ядрен делириум или квази-анихилация на видовете. Колко ни остава до изпълнението на това пророчество? Нашето оцеляване е вече въпрос само на 25, 50 или може би 100 години, пише той. Един журналист казва, книгата е един сигнал за тревога, един СОС. Това е делото на един планетарен социолог, дълбоко загрижен за лудостта на човека. От 3 поколения насам не е имало нормално раждане на тази планета. На прага на следващото хилядолетие какво изобщо става на Земята? Възможно ли е тази вечер, докато оркестърът си свири, да има една титанична сълза, която прорязва корпуса на нашата цивилизация и всички икономически, политически, екологични, водостойчиви отделения на света вече да не могат да ни спасят? През нощта на тяхното бедствие на един от собствениците на линията на Бялата звезда била подадена шифрограма, нещо като нашите телеграми, от някакъв кораб, пътуващ през нощта пред Титаник. Съобщение предупреждавало за ледени късове и айсберги по предначертания път на луксозния лайнер. Собственикът взел телеграмата, прочел я, сгънал я, сложил я в джоба си и се върнал на партито на палубата. Би могъл да спаси живота на всички, ако беше повярвал и реагирал на съобщението. Може ли и днес да има някакво съобщение за човешката раса, което по някакъв начин да може да ни спаси от надвисналата участ? Дами и господа, бих желал да ви кажа, че всъщност да, има такова съобщение. Също както Жак Кусто, Юджин Линдъл и Авраам Хешел и много други съвременни учени и социолози, то не само предупреждава за предстоящото бедствие, но и предлага животоспасяваща стратегия, която да помогне на всеки земен жител при бъдещия колапс. И преди да отпишете това съобщение, по него проучете. Така, както е направил собственикът на Титаник през онази съдбоносна вечер. След като го прочетете, може да го отхвърлите, също като него. Или може да решите, че убедителната му вест се оказва най-добрата новина, получавана някога от човешката раса. Вие решавате.